Поредната нелепа катастрофа с неспазване на предимство стана днес в Русе. Опел и Лада се засякоха на кръстовището до спирката на механотехникума. Инцидента се размина без пострадали, само с материални щети по двата автомобила. Шофьора на Ладата се оправда, че не видял движещия се по пътя с предимство, тъй като друга лека кола му попречила. Аз минавам, той има отретелено. Няма пострадали. Няма. Вие не го ли видяхте? Кажи му, идва ли няма да вземи. Другата кола до мене потегла колата. Исти, аз не можа как стана. Той излезе изведнъж ли как стана, не мога да... До пристигането на полицейски екип движението в района беше затруднено за около 15 минути.